Здравейте! Днес мой гост е Любомир Канов, приятел на телевизия България 24 и психиатър. Здравейте! Добър ден! И един от създателите на партия КОД. В първата част на предаването ще говорим за насилието като начин на употреба и за психиатричната картина и психиатричното състояние, в което живеем от вече 33-4 години. А във втората част ще попитам господин Канов защо издигнаха Вили Лилков за кмет на София и ще разнищим тази история с другия кандидат Таризиев, който е наследник на семейство от Държавна сигурност. Господин Канов, знаете ли, аз реших отново да покажа някои факти около последното насилие, тъй като ние говорихме вече доста време, коментираме, но не сме видяли всичко на едно място. Ще ми разрешите в началото да покажа някои от тези кадри и след това ще започнем да говорим. Ето го Георги Николаев. Той е на 26 години. Тук ще покажа една негова снимка с неговото семейство. Той е женен, както се видя, с малко дете. Днес пледира в съда да го пуснат, защото той е с малко дете, трябва да си го гледа. Кое е важното тук? Важното е, че той е баща на момиченце. Ето, това е едно малко момиченце, което някой ден ще разбере какво е свършил баща му. Междувременно излезнаха тук таме малко по-ясни снимки на момичето, което е нарязано, само че снимките са истински, но не чак толкова замъглени. Тук ще можете да видите по-ясно, където е черните петна, те са всъщност заличили раните частично. Бих искала да видите, защото днес и вчера се появиха мнения, че момичето не било чак толкова нарязано, не му личало от това изявление, което той направи, че е с счупен нос, как му бил зараснал носа толкова бързо и така нататък. Част от снимките са скрити от самия Фейсбук. Днес Георги Николаев беше в съда. Ето неговото усмихнато лице. Аз ще ви покажа всъщност и самото видео, за да видите, че той влиза в съда усмихнат и доста наперен. Моля да покажа моя лаптоп, аз ще пусна от тук видеото, което се вижда, че той така влиза и се усмихва на журналистите. Ни най-малко не е свел глава, ето го. Вчера, че има предубеденост на съдебния състав от първа инстанция. Фактически той се усмихва по този начин и гордо минава покрай журналистите. Доктор Канов, как ще коментирате целият този случай вие? И последвалото изригване на такива случаи. Да, да. Как да го интерпретирам, освен като един безобразен пример на една субкултура на насилие, толерирана, може би, за десетилетия, ненаказана, може би ненаказуема дори, според това как се практикуват право и закони в България, показва нравствен упадък на една значителна, според мен, група хора, които живеят в този субкултурен пласт на насилието, на такова отношение към човека и още по-ужасяващо към жена, млада жена. Това е, как да кажа, това е като изстрел до ухото на обществото, от който той се сепна и излезе на площада. Символно е това, което стана. Защото това, което се вижда отгоре на повърхността, крие един огромен айсберг от подобно поведение из цялата страна. И то не е от вчера и не е от днес.
Нали, имаме епизодично изплуване отгоре на такива случаи, които бързо се потопяват и забравят. Но това, което остава да виси над цялата нация, е чувство за беззаконие и за липса на справедливо наказание и за наглост, както тази усмивка илюстрира. Сега, обаче, много хора започнаха да коментират, че всъщност това са и момичетата са от тази сфера на едно мутренска прослойка от хора, която може би от самото начало на нашата демокрация превзеха обществото до такава степен, че се издигнаха дори на най-високите равнища в държавата. И тези хора, които преди имаха лицата на висик, на едни групировки, които бяха отгоре, сега всъщност са малко по в сянка. Но всъщност не са изчезнали. Ни най-малко, напротив. Те са се разраснали като метастази в цялата държава. Така. Момичетата също изглежда, че са част от тези момичета. Аз не казвам за всички населени жени в никакъв случай, но има такива поводи. Например, онова момиче, онзи ден, което се оказа, че е било насилвано от своя така приятел сутеньор, защото са участвали в порнофилми двамата. Най-вече тя и са се скарали за хонорара. Съвсем очевидно е, че тези първоначални бандюги, които така облавиха на началото на прехода с техните бригади и престъпни групировки, като ВИСИК и прочие, те имат своето, така да се каже, потомство. Те възпитаха, разбира се, с помощта на телевизии и на естетика, нали, която триумфираше по дискотеките и телевизионните екрани, с помощта на Слави Трифонов и подобни. Всичко това възпита една група млади хора, които се подрусват на определен вид ритъм, обличат се и се татуират по определен начин и, разбира се, и мъже и жени участват в това. Просто една огромна чалготека, където на входа е този охранител, охрана, примерно, с това излъчване с тези татуировки. А вътре са тези момичета, които имат афинитет към определен типаж. И аз мога да си го обясня с стремежа на такива момичета, особено такива, които са по-зле възпитани, с по-слаби устои от семейството и от възпитанието, които се стремят към власт в кавички. Защото тези тартори на подземния свят, те излъчват сила и власт. Те излъчват мощ, влияние. Там, където отсъства закон, власт, ред, цивилизация, тези хора са закона. Естествено, момичета, които гравитират към силния, те в някакъв символичен смисъл търсят закрила и мощ чрез тези хора. И са готови да изтърпят робство, побой и едно трагично чувство, подобно на влюбване, което не е нищо друго, освен емоционална зависимост, подобно на Стокхолмския синдром на зависимост от насилника. Да. Сега обаче, какво се получи, че изведнъж това насилие върху жените, всъщност няма значение те дали са проститутки или са нормални жени, когато има насилие върху жената или върху който да било човек. Но сега изведнъж стана така, че това насилие срещу жените трябва да се извади пред скоби спрямо закона срещу всяко насилие. То тръгна да се изтъква, може би не случайно.
И именно на тази ситуация стана жертва Вежди Рашидов. Да. Аз ще пусна точно какво се случи с Вежди Рашидов, тъй като масово медиите говореха за Вежди Рашидов, че обидил жените. Нали, то е верно, че каза такива грозни думи, но те не пуснаха нито. Никъде не видях да бъде пуснат просто самия случай, какви точно бяха разменените реплики между него и другите двама заместник-председатели, първо. И насякъде се говори като Вежди Рашидов, като за някакъв едва ли не отпадъчен елемент, без да знаем какво се е случило. Затова аз бих искала да пуснем сега, той е 30 секунди, с субтитри отдолу. Вижда се кадъра, как Вежди Рашидов говори с другите двама съпредседатели. Чува се до някъде репликата, но отдолу има с субтитри извадено точно кой какво казва, за да разберем контекста, в който се случва всичко това. Моля, колеги, да видим моя лаптоп, аз ще го пусна. Вежди Рашидов започва с репликите с какво? Домашно насилие е различно. По-различно от нещо. С кой по-различно? За насилието, за което се прилага, това е го казвам. Има и сега закон. По-чешни мезици за това. Всички курви са буди 90-те, че се изнасил. Като он е американския режисьор, като го направи като майна. А всъщност това оставка мутри е на сайта на Боец. Всъщност там взех това видео. Така че това не е от нас. Тоест, Вежди Рашидов казва, че има закон за насилието и че всичките тези случаи би трябвало да се разглеждат в нормално. И вие сами имате подобен пост във Фейсбук. Да, да. Аз затова ви и поканих. Тъй като изведнъж той казва всичките тези нали, жрици на любовта се събудиха 15 години след като им се е случило нещо. Изведнъж почнаха да говорят за това, че са били насилвани. Ами аз мисля, че... Каза ли истината, Вежди Рашидов, според вас? Тук стана дума за две неща. Първо, езика, с който си служи в Народното събрание, в обаче един частен разговор с други депутати, който не е предназначен да бъде чут от целия народ. Да оставим критиката на начина, по който се изразява в този случай. Но смисъла на това, което той казва, е следния. Нека да потърсим баланс. Защото, когато поставяме ударението изключително върху, така да се каже, жертвата или претендиращата да е жертва, не отваряме ли кутията на Пандора с необосновани обвинения, с литигации с дела и с съдения за неща, които са случили отдавна, недоказуеми, в стари връзки и така нататък, което винаги може да съблазни хора с лоши намерения. Това казва, вижди, че трябва да се злоупотреби с тази ситуация. Затова трябва да има баланс между двете страни в един такъв процес, защото пендулума, така да се каже, махалото отиде твърде много в една посока, без да може да се види възможността злоупотреба с това изключително право. И тук аз съм съгласен и с тезата, че да се изведе като специален вид насилие, домашното насилие, разбирано като насилие в хора, които имат някаква форма на връзка, нали, интимна, сексуална, спрямо всички останали видове насилие срещу личността. Вие даже говорите във вашия пост за сегрегация на жертвите. Точно така. Сегрегация на жертвите, защото отново изваждаме пред скоби специална разновидност на жертви. Нали? Жертви на еди какво си насилие, били в 60 дни в интимна връзка. Като че ли те имат някаква привилегия пред жертвите на друго насилие? Аз се питам. Нима насилието срещу бабичката, живееща сама на края на селото, изнасилена и обрана, нали?
от неинтимен партньор, нали, от млад и енергичен човек с мургав цвят, или стареца пребит за носната си кърпичка, в която си държи пенсиката и е обран и прибит с кол. С какво това насилие срещу беззащитни хора е по-различно от насилието, което се случва в дома между мъж и жена, понякога насилие от жена към мъж и така нататък. Има един общ знаменател. Това е насилие срещу личността, срещу неговото достоинство, унижаването на човека и най-вече никой не взима предвид не дълбочината на порязванията, а тежестта на психичната травма, която се нанася върху този индивид. До животни. Понякога беле, което остава завинаги. Ние говорим за посттравматично разстройство. Нали? Травма. Травма, която белязва човека до края на живота му като дъмга завинаги. И много хора, особено хора с по-чувствителна конституция, жени, раними хора, които се борят с психични проблеми от някакво естество, тези хора буквално биват разрушени от такъв вид насилие. Но никой не държи сметка за такава травма. Броят дали е нарушена функцията на носа, примерно, или не, за да правят разлика за годините затвор, за които става дума в някаква присъда. Българското законодателство е, може би не единствено в света, но е практикувано по особено зловреден начин спрямо жертвите и по особено благоприятен начин за извършителите на престъпления. Те са обект на грижа, рехабилитация, превъзпитаване, смекчаващи вината обстоятелства, докато жертвата, убития, лежи неподвижно в гроба си и изобщо не може да подаде никаква жалба до никого. Това е едно. И второ, шиканирането, дупките в закона, вратичките в закона, непрекъснато отлагане и шиканиране на процеси до стигане на някаква давност или до някаква почти безмисленост на целия процес. Процесите трябва да бъдат бързи, незабавни и неотменими. Престъпника трябва да знае, че ще бъде настигнат и наказан, както в Америка неведнъж, където съм живял десетилетия. След 45 години се намира извършителя и получава 140 години затвор или три пъти доживотен затвор и няма никаква излизане за добро поведение. Сега, при домашното насилие, така наречено домашно, защото вече се разбра, че хората може да не са в брак или в семейство, или да живеят дори на семейни начала, и почна да се говори за интимна връзка, което поради много така насмешливи реакции. Даже сега ще покажа нещо много смешно. Излезе във Фейсбук проект за договор за започване на интимна връзка. Нека да го покажем. Ето го. И той се изпраща до регистър на интимните връзки с копия до Министерство на вътрешните работи, сдружение, още пари от данъците за нас и кмета на общината и така. Тоест, в момента, в който двама души се запознаят, трябва да сключат едва ли не договор, за да знаеш, че няма да те пипат или имате някакви отношения. Да. Но, сега сериозно, всъщност това насилие, когато идва от между хора, които имат любов някаква или някакви чувства. Това прави насилието още по-ужасно за преживяване. Съвсем друго е да ти го причини някой човек, който не познаваш. Съвсем друго е да ти го причини някой, дори когато имаш за враг или някой, който не те обича или те мрази по някакви причини. А съвсем друго е да сте си вкъщи и този човек изведнъж да скочи да те пребие. Да, утежняващо травмата, защото има елемент на предателство, на чувства, на емоции, на инвестиции в другия човек. Това е по-неочаквано. Жертвата търпи, според вас, като психиатър? Това е пак тази
връзка с психологическа зависимост на жертвата. Понякога не само психологическа, тя е понякога и материална. Понякога това не е искрена привързаност, а е страх, който е насаден в жертвата, че ако напусне, тя ще бъде унищожена или нейното семейство заплашено от разправа. Така че това е своеобразна форма на плен, на робство. Нали? Фактически жертвата е завладяна и притежавана от насилника, който упражнява насилие върху своята жертва, както върху някой човек, който е пленен като роб. Но интересна е тази мазохистична, бих казал, зависимост у някои жени, предимно жени застава дума, макар че не е изключено и при мъже, където въпреки травмите, въпреки побоищата, когато насилника, да речем, поднесе едно цвете и някаква форма на извинение или изтръзнее, жертвата е готова отново и отново да гълта порция насилие. Сякаш страдащата от слепота и загуба на разсъдък за това, което става в реалността на нейния живот с този човек. Сега, искам да ви задам също въпроса, дали това насилие, към което ние сега проглеждаме, макар че от години говорим за домашно насилие, че мъжете не трябва да бият жените си, защото и другото се случва, нали? Но много по-рядко. В България мъжа си е мачо все още, в което не е лошо, но нека да не се избиваме. Но, дали има нещо много характерно балканско, да не кажа българско? Намерих един разказ на Елин Пелин, не знам дали сте попадали на него. Казва се Невеста Нена, аз ще го покажа, в която 1905 година Елин Пелин пише един разказ за една жена, която рано сутринта, моля колеги да покажем, рано сутринта е изхвърча от къщата си, цялата в кръв, която извира някъде от главата, тече върху цялото и тяло и върху лицето и върху... Реве с всичка сила и на всички разказва в селото, че хора пребихаме, мъж ме преби, здравето ми зе и така нататък. Минава през различни хора, които през едни среща съчувствие, други обаче казват какво да ти помогна. И в крайна сметка, след много... Тя обаче тича и плаче и на всички разказва какво се случва. Накрая попада в общината. В общината е среща Падаря и още някакви там хора в общината и я питат, добре, къде ти е прошението? Смисъл, че тя вече ще се разделя с него. Тя кълне мъжа си, но в крайна сметка казва, не искам да се развеждам, зарева Нена. Не искам, не искам. Искам да го смъмрите и да го посъдите, да не ме бие вече. Ако го съдиш за побой, ще го затворят, казва Падаря. Не ще да го затворят. Кой ще гледа къщата? Не ще. Иди тогава при попа да ви помири. В крайна сметка попа изпълнява вашата роля. Да. Нали? Където тя отива, той гали по главата и така нататък. Няма да разказвам какво се случва накрая, ако искат зрителите да го прочитат. На практика това си съществува в българското общество. И сега тези много случаи, които излезнаха, част от тях може спекулативни да има сред тях. Изнудващи мъжете. Но от друга страна, като че ли си е наш маниер, за който ние не сме? Прогледнали още достатъчно? Това са векове на така наречения, на така наречено обичайно право, традиционно българско, през средновековието и Османската империя. Не са били напълно безправни жените, но определено патриархални нрави, където мъжа, старешината, най-стария човек от рода и така нататък,
разпространява своята власт в своето домочадие по един такъв патриархален начин. И жената е подчинена. Тя е в обоза, така да се каже. Ниска култура ли е това? Това е своеобразна култура, която е била такава, каквато е. Аз не знам дали в средновековието в другите европейски страни е било много по-различно, но във всички случаи в българския бит са изобилствали кражба на мома. Нали? Моята баба е била открадната от дядо ми. След това щастливо са си живяли. Да, да, и така нататък. Група момци отиват, крадат момата. Момците от това пък село тръгват с коло и почват да се бият на края на селото. Пада и някой убит. Такива неща. Това е нашата история реално. Не? Да не говорим за това, че нравите са били изключително сурови, защото живота е бил много суров. Но ролите на мъжа и жената са били ясно дефинирани, все пак. Нали? Има мъжки и женски неща. И се счита, че мъжът взима решенията, а жената се подчинява. Понякога се използва и библейските препоръки. Нали? Кой е главата на семейството, колко трябва да слуша и така нататък. В нашите времена на ускорено модернизиране, нали, България преминава през много бърз цивилизационен процес последните 150 години и той съвсем не е достигнал до най-дълбоките така, провинциални нрави, доколкото все още има такива краища в България, но същевременно българската жена за добро или зло при социализма беше поставена наравно с мъжа в смисъл да ходи на работа, да получава заплата и така нататък. Макар, че в битов смисъл остана влиянието на тази патриархална култура, че жената освен да работи, трябваше да готви, да пере и да се грижи за цялото домакинство. Така че едно куцо такова модернизиране на българското общество настъпи с определени вкаменелости от предишни времена и епохи в менталитета, рецидиви, но също и специфична нетрадиционно българска, а чисто бандитска, бих казал пандишчийска култура, която се възцари особено след 89-та година, като преобладаващ културен андерграунд в всички тези места за забавление, дискотеки, челготеки, дроги, проституция и така нататък. Криминални групи, които започнаха да живеят своя бандитски живот, необезпокоявани. Да. Сега, в западното общество домашното насилие вече, може би, е ясно за хората кой е, какво е доброто, какво е лошото и се заклеймява от години, докато ние сега все още тази тема ни е сравнително нова в истинското и лице. Не, че не сме говорили преди, но не е било никога така сериозно. Обаче изведнъж се получи така, че точно в западното общество започнаха да се изкривяват и тези неща. Ние с вас миналия път говорихме на тема за това, вие казахте така, че има един нов геополитически комунизъм, който иска да унищожи белия хетеросексуален мъж. Всъщност не отива ли в порочна посока тази тенденция, т.е. да се използва насилието над хората, над жените най-вече, за да се унищожи белия хетеросексуален мъж? Не само. Хетеросексуалното семейство, определени културни стандарти, които християнски въобще цивилизационни стандарти. Атаката се извършва чрез изобретяване на групи, специални групи, които да бъдат третирани по специален начин, различен от останалите. Това започна с расизма. Една легитимна борба срещу дискриминация срещу хора поради тяхната раса, цвят на кожата. Да.
Но това се разшири в един неомарксически шабаш, да го кажем, разгул, където се изобретяват нови и нови и все по-различни групи, които трябва да се, които се нуждаят и трябва да бъдат третирани и защитавани по специален начин. Хомосексуалните, различните разновидности на хора с различни специални расови или други различия. Започнаха да се изобретяват права и привилегии, с което се правеше едно мнимо възстановяване на някаква справедливост и равенство, но по същество беше абсолютно идентично с онова, което направиха комунистите след 9-ти, която изобретиха една специална група от активни борци против капитализма и фашизма с специални привилегии за сметка на цялото останало население. Когато почваш да сегрегираш правото, видовете насилие, определени групи и ги третираш по различен начин, се нарушава един основен принцип за това, че всеки човек има равни права и трябва да бъде третиран по абсолютно идентичен начин с останалите. Не може да има специални привилегии и да се заграбват ресурси и привилегии от останалите по безогледен начин. Но така се получава, че борбата за справедливост срещу тези жертви ражда отива към несправедливост. Да, ражда несправедливост. Okay. И то с ужасяващи последици върху обществото, защото това е на практика тази истерия, която сега се разви, показва и в България какво ще стане. Българският мъж ще бъде окончателно усмачкан. Натам отиват нещата. Вместо... А насилника дали ще си понесе отговорността, не се знае. Ако има добри адвокати, има вратичка в закона, не е изключено да му се размине. Защото така, това че... отрича. Да, разбира се. Въобще, това е едно много неточно прицелване в една движеща се и несигурна цел. И всичко това става по идеологически причини и политически причини. Защо трябва да бъде унищожен белия хетеросексуален мъж според вас по този нов комунизъм? Тезата е, че той установява един режим на насилие, доминация, нали, над жената, пък и не само. И като, понеже е бял и на всички останали раси по света, нали, той е носител на робството, насилието и така нататък. Тоест, той, насилникът, е белият хетеросексуален християнин, е насилник, който трябва да бъде свален от тази му роля и да бъде наказан, защото той е много грешен пред човечеството за вечни времена. Виновен е за робството, антисемитизма, хомофобията, разрушава климата също. Нали? Общо взето е виновен за какво ли не. Това е една атака, която според мен има... Тя е маркузианска атака, неомарксистска атака, която се започва много внимателно още преди стотина години от Франкфуртската школа. Има за цел да преустрои обществото, защото основната теза е, че капиталистическото западно общество е несправедливо, то трябва да бъде разрушено, преосновано и да бъде създаден нов тип човек, световен човек, който да замести тази несправедлива иерархична структура, която тези неомарксисти, маркузианци виждат, че е доминиран от белия хетеросексуален мъж. А вие казвате, че белия хетеросексуален мъж, в който ние не влагаме тук никакъв расизъм, аз не съм расист, съм сигурна, че и вие не сте. Не. Вие казвате, че той е виновен, а всъщност повечето престъпници в, нали, в затворите не са бели хетеросексуални мъже. Точно обратното. Излиза, че ние уневиняваме по цвят на кожата тези, които са в затвора за престъпление. Отново, белият човек е виновен, защото е създал несправедливи социални условия,
Така, а те че... поради социалните условия са извършили тия престъпления? Поради лошите икономически условия. Да. Да. Е, няма как, вие сте виновен. Да. Вие сте виновни. Виновни сме, разбира се. Да. Ще се стане. Някой ден ще поговорим за това как да излезем от тази ситуация. Вие споменахте баланс. Действително трябва да търсим в нашето общество баланс и да не се изражда всичко това, за което се борим. И бих искал да остане достатъчно време да поговорим за Вили Лилков. Кот излезе на пресконференция и представи господин Вили Лилков, който бил чест гост в телевизия България 24, като кандидат за кмет на София. Доста смело от ваша страна, тъй като вие на практика противоречите на така правата линия, която управляващите поеха. Ами аз не знам колко е права и колко е лява и каква е тяхната линия, но има поне два аспекта на тази предизборна борба, да го наречем, където ние взимаме страната на Вили Лилков и ние го всъщност предлагаме за бъдещ кмет на София. Тези два аспекта са първо, че айде да започнем с това, което е по-важно всъщност. Компетентност. Да. Той безспорно познава София. Е, просто няма човек, който наистина да е толкова компетентен, толкова наясно с урбанистичните проблеми на София, с такава добра визия за София, с толкова добро представяне като общински съветник, въобще е човек, който се интересува от проблемите на София с многобройни предложения, безупречен като човек, изключителен интелект. Нека да покажем кадри от наши предавания. Изключителен професор по атомна физика, човек с невероятни качества, човек с трима сина, баскетболист, страхотен документален изследовател и писател, написа великолепни книги, бивши хора и фалитите на България. Човек, който познава историята на София, има визия за бъдещето и знае за миналото й. Въобще това е човек, който наистина има тежест, компетентност да бъде кмет на София. Той е с десни убеждения. Той си е... С десни убеждения. Нали, без всякакво колебание, какъв е той? Той е с десни убеждения. Сега може и неговият потенциален опонент също да твърди, че с десни убеждения, но истината е, че по-скоро той има десе убеждения, поне генеалогично, така да се каже, по семейна линия. Аз ще го покажа от моя лаптоп, ако не става по друг начин. Нека да го покажем, господин Лилков, гост на Снежана Георгиева. Слушам ви. Да, и в този смисъл това е истински, как да кажа, шамар едва ли не в лицето на софиянци, които са десни, сини, антикомунисти по убеждения, хора, които имат десни убеждения, да представиш един човек, който дори номинално да изповядва капиталистически идеи за бизнес и да е успешен бизнесмен, което поначало означава, че си поне в икономически смисъл десен, човек, който е създал бизнес и така нататък, работни места, но остава един огромен морален проблем. Това е за неговия произход на цялото му семейство от най-ретроградната опресивна машина, която е тормозила българския народ и фактически го доведе до деградация, мога да кажа, в годините на комунизма, от които и до ден днешен всъщност нашето общество страда. Добре, той поема някакво чувство на срам или не знам, може би разкаяние, не съм сигурен. На думи, нали, той приема това, че не било правилно това, което е правило цялото му семейство. И то не само по бащина и чичова линия, но и по майчина линия. Това е идеалният кандидат на държавна сигурност по произход. Добре,
не отговаря за деянията на своите родители, длъжен е да извади досиетата на своите родители, щом се разкаива за техните деяния, може да поиска да извади деянията на своя род срещу България. Той може да се опита да изкупи, ако искрено вярва, че това е било престъпно, може да поиска да изкупи това, което е сторено на нашия народ, по начина, по който мисля, че е позитивен и той, доколкото знам, е правил добро. Обучавал е деца в специално училище, способства... Най-доброто, което е направил, е, че спонсорира ПП, доколкото виждам сериозно. Това е, нали, не може да му се брои като непременно голяма заслуга, но искам да кажа, той би могъл да прави добро и то без да го афишира, но в никакъв случай не трябва да бъде начало на най-големия град, най-важния град, четвърто место по власт в цялата държава, човек с такъв произход. Това е просто безсрамно и неморално. Да. Това не трябва да се допуска. Сега, обаче имаше една публикация на Иван Бакалов, който казва ето следното. Вили Лилков с неговата синя София, казва Иван Бакалов, журналиста, няма да вземе повече от 3-4 на 100 от изборите, освен ако ГЕРБ не застане зад него. Веднъж се яви за кмет от реформаторския блок през 2015-та и взе 9%. Това му беше. Следващия кандидат на насипното дясно, младият архитект, взе повече 12%. Сега Лилков се очертава като прокси на Борисов, което е единствения му шанс. Какво смятате? Аз не знам какво има предвид Иван Бакалов прокси, но той не е никакво прокси, той е наш кандидат, ние говорихме с него и всеки, който иска да се присъедини към тази кандидатура от ГЕРБ или откъдето и да е, добре дошъл. Смятате ли, че ГЕРБ ще го направят това? Не знам дали ще го направя официално. Самия Вили Лилков вярва, и аз също вярвам, че може би ГЕРБ трябва да излъчи свой собствен кандидат, да защити това, което е направила Фандъкова и въобще ГЕРБ за София. Нали, те имат с какво да се похвалят, имат за какво да бъдат критикувани. Може би е достойно да имат свой кандидат. Ако обаче те решат да подкрепят Вили Лилков, никой не може да възрази също това, защо, ако да пожелаят. Това е така, но първо ГЕРБ ще имат проблем с ППДБ, защото те са в управлението и в София ще бъдат на различни фронтове. И второ, тук става въпрос дали Вили Лилков ще вади черните ризи на Фандъкова. Ами доколкото тя има черни ризи, те ще излязат неизбежно, защото Вили Лилков е един отговорен мъж, честен отговорен мъж, и ако има далавери или нечисти неща, те ще излязат по неизбежност. Сигурен съм в това. Той няма да ги прикрива. Истина е, че той е бил винаги сдържан спрямо госпожа Фандъкова. И честно казвам, аз също, независимо, че тя е от ГЕРБ, моите поне не много дълбоки познания и впечатления от нея са общо взето позитивни. Аз мисля, че тя е един честен човек, който въпреки борейки се с карцинома и с какво ли не, много скромно и според мен е честно, без никакви далавери за лични, се опитваше да направи за града това, което беше възможно. Разбира се, беше жестоко критикувана за негодно направени ремонти и така нататък, както е и редно. Но не виждам защо непременно следващият кандидат за кмет трябва да се нахвърля да разкъсва предишните хора, които са заемали този пост. Добре. Това звучи добре. Благодаря ви. Тоест да изляза за каквото трябва, но без да се нахвърлят един върху друг. Точно така. Благодаря ви. Ще се видим отново след 15 минути в часът на зрителя.